Здравейте, аз съм мистър Бублен. Да. И това е Афромана. Днес ще оцеляваме в Magic Craft. Magic Craft. Magic Craft. Моят приятел ги запомни там набързо. Добре, идвай. О, тук има PvP. Няма нищо, айде. Нещо ма върна. И мене. Дай, тичай напред, дай. Не. Епизода. За всички сървъри са толкова бъгнати. Да. Ари. Това телепорт ли е тук? Или е капан? Да, Не знам. знаех си, капан е. Да те отрепа. Види. Да не си посмял, момче. Да не си посмял. Ха! Добре, идвам. Хубаво ще чакам. Чакай, откъде излезнат, не. Да, от тук. Не от тук. Ето, намерих пъти. Другия край. Мене ме опнаха. Кой край, бе? Това ме обърка. Опнаха ли та? Така пише. Отдолу в чата така ми излезе. You are now op. Чай да пробвам. Бе. Не са Не. опнали. Не съм. Сам така ми се е сторил. Жукай с кълдам. Не мисля, че той ждал. Зад тебе има някакъв. Айде вари. Мисля, че беше добра идея да тръгвам през нощта. Ти взе ли скит? Взех си. Добре, чай да убием някаква и друга овца. Тя ни дава месо. Добре. Тя ни дава, ама дава други неща, нали? Които закони служат. Кокошка, бре. Така вече имаме и едно... Ей, Какво стана? нищо. Гъбки. Да, ако намерим и червени, може да се направим. Ау! Крипър. Не, падна дупка. Вау! Ама не ти взима кръв. Добре. Така, чудесно. За пръв път виждам на Руда резиденция. Чай да не те шибна да паднеш долу. Чай да пробвам. Да, гетто. И сега какво? От тука. Аз вече се качих. То и аз. Ау. Скелет. Майги маска. Оу, да. Оле, майко, бегай. Сега вземам брабата и ги почвам. Къде сте? Нямам храна. То и аз. Вземам да почвам. Би. Не остава на мене. Тиква. Ще я сложа на главата. Вземи една на мене. Да. Чул? Да, намерих още една. Аре бе, тази тиква. Така, ето взех ти. Да. Ети. Ето тиква. За тебе. Добре, че ми каза. И за тебе, бре. Добре. Има прасе над тебе, дай го цвет. Така. Мистер Бибъл. Това съм аз. Казвам се Иван. В романа се казва Алекс. Има крафтинг тейбъл там долу. Да ни познавате по-добре. Бегай, гаден крипър, бегай. Ето. Така, мога да ползвам крафтинг тейбъл. Ще си го взема. Да, хубаво ще. Вече да мене днешката нещо не стане. Шит. Явно е било капан. Ам сложил долу едно купче, не знаеш. Да, аз ще се измъкна така. Скопана. Така. Са на къде? Тук има ли рез? Да. Имаше рез на рудата, така че... Аз взема малко дълбоко. Добре, първо да спостроим къща.
Тук е така, виж как ще е скрита. Ей, тук виж. Къде си? Къде си ти? Там де взехме крафтинг тейбъл. А. Ела. Ма тук е много близко до спауна. Вър по-далече. Ама нали затова ти викам, ще е скрита. Пък и ние ще направим резиденция. Ела. Добре, ама ще стане супер мъничка. Ние няма да е мъничка. Защото ще я копаем тук под това и тази планина или там кото. Яла, по-нататък ще я направим по Ще и тук е така ще копаем навътре. Не бе, тази планина е супер мъничка. Яла, ако щом искаш в планина, ще намерим голяма планина. Сега ще трябва да ходим до планинската зона. Това блато най-умладо. Чай, че не успя да оцеля лианата. Лята. Чай, че ще се отдавя аз тук. Чай, мене ще ме върна под водата. Заради тая лилия. Ба, за малко не мога да ги стигна. Ще се отдавя. Абе, аз ще си го плувам, няма да течам заедно. Какъв джампър съм аз, а? Да. Не знам. Скелет, ще ме убий. Няма. Пази съм в меча. Мри, гадино, мри. Айде. Жив ли си? Да. Там сякаш виждам планина, ама не. Чай, тюк. И ще вкара къде ще строиме къщата и ще спра клипа. Тук виж как е равно. Тук е добре. Да. Там да идва дъжд. Добре, следващия епизод къщата вече ще е готова и ще ходим за руди. Чао.